Агенция пътна инфраструктура обяви обществените поръчки за избор на изпълнители за зимно поддържане и възстановителни работи при аварийни ситуации по републиканските пътища за зимния сезон 2022-2023 година. Обществените поръчки са за зимно почистване на автомагистралите Хемус, Тракия, Струма и Марица, както и за републиканската мрежа в 5 от 6 района за планиране, сред които е и северозападният. За него обществената поръчка е на обща стойност над 43 милиона лева без данък добавена стойност. От тях за областното пътно управление във Видин прогнозната стойност е 7 милиона 513 хиляди 923 лева без ДДС, а дължината на пътната мрежа за поддръжка е 608 км. Обявените поръчки са по ускорената процедура, като срокът за подаване на офертите е до 1 септември. Това се предприема, за да се минимизират рисковете републиканските пътища да останат без поддържане през зимните месеци, тъй като срокът за провеждането и завършването на откритата обществена поръчка с подписването на договор отнема минимум 6 месеца. В обявените поръчки е разширен кръгът на възможните участници в тръжните процедури. Могат да участват и фирми с опит в поддържането на пътища от общинската или уличната пътна мрежа. Целта е да се стимулира конкуренцията между участниците. Изискването е през последните три години да се осъществявали зимно поддържане на 150 км републикански или общински пътища или улици. Индикативната стойност на обществените поръчки е определена съобразно бюджета на Агенция пътна инфраструктура за поддържане на 20 000 км републиканска пътна мрежа.